Автоматичен Winkelwolf Kolbe 130 мм. Производител Германия. Машината е изцяло заводски обновена с 1 година гаранция от ММ сервис. Оборудвана с всички инструменти. В момента работи. Машината е изключително безшумно. Ето след ремонта. Главният мотор, който е максимални киловати 13,5 кВт, минимум 10,5. Оборудване е с всички бъбреци, решетки, ножови, каквото е необходимо на клиента. Ето. Сега ще спре, защото отваряме капака и съответно подаващия шнек. 200 литра голям приемен бункер. Ако е необходимо повдигач, може да се сложи на него. Пусни го отново. Предпазен капак по новите изисквания. Ето, когато отвориме предпазния капак, веднага машината се включва. Отново я включваме. Ето и табелата. В цената на машината е включено доставка, монтаж, проби, обучение и съответно 1 година гаранция. Готова е за въвеждане в експлоатация.